Влезете в някакъв нов апартамент и той е боядисан с много скъпа боя, нещо вътре ви говори за лукс и класа и не може да разберете защо. Боята го прави това нещо. Уважаеми дами и господа, един от най-подценяваните продукти са боите. Фирма Топливо предлага, освен белите бои, всички категории и класове, оцветителни центрове за производството на готовия цвят. Боята се произвежда от различни бази. Всяка марка има своя база, 3 или 4 и пигмент. Трудно е да избереш цвят, защото интериорното осветление променя изключително много цвета. Избора на цвят е много индивидуален. Боята не е само цвят на стена. Боята е и химия, и технология, и психология. Може някой ще каже, каква е психология? Ами, например, синият цвят успокоява. Жълтия дава енергия, а зеления маха стреса. А финиша на боите не е само естетика. Матовите бои крият дефекти. Гланцовите бои се чистят по-лесно, а сатейните са по средата. Аквахром е боя на Вивахром, която е предназначена за дърво, метал, също и за бетон. Следващата серия, която предлагаме, е боя, която е предназначена за помещения, където влагата е малко по-голяма. Преминахме към фасадната боя. Супер Неопал Еко е най-високия клас. Позволява да се оцвети във всички цветове от картелата. И Порал, и NCS, и тяхната собствена от 2000 цвята. Вивакрил е фасадната боя. Изключително важно е да знаем какво покрива 1 литър. Обикновено високите класове покриват между 8 и 10 квадратни метра с 1 литър. Ниските класове боя са около 300-400 грама за 2 ръце. И ако направим една съпоставка, ще видим, че това са около 3-4 квадрата за ниския клас и 8-10 квадрата за високия клас. И всеки нормален човек, разбира се, ако цени парите и труда си, би предпочел да си купи по-малко боя и да свърши повече работа с един и същи бюджет. Ако имате надраскано с фломастер или с моливи, трябва да използвате блокиращия грунт. Той е бял на цвят, върху него може да се нанесе всякакъв друг. Под секрет мога да кажа, че това е грунт боя и на тавана може да си остане само този грунт. Но на стените е хубаво да се боядиса вече с боя, защото тя има вече износоустойчиви качества. Има бои абсолютно за всякакви повърхности. Ние предлагаме, разбира се, бои за дърво, бои за метал, бои за камък, пътна маркировка. Заповядайте на живо в нашите обекти и ще ви демонстрирам как се боядисва всякакви тънкости. Ще ни е много приятно.